направим нещо. Чудовището ги размазва. Нямаме с какво да се бием. Вижте какво намерих. Ей, хрумна ми една идея. Хей, чудовище! Тук сме! Готови ли сте? И още как? Колко е страшно. Почти го надвих. Аз искам да разбера откъде може да е дошло чудовището. Това е Пепе, патето на Айси. Със сигурност не е дошло тук само. Значи това е специален подарък от дружките Трикс. Да идем в кабинета на Фарагонда. Знам, че има кристална топка, с която наблюдава цялото училище. Няма да е правилно. Не може да влизаме в кабинета, ако тя не е там. Да, така е. Строго против правилата е. Да, но за наше добро и това на Алфея трябва да решим загадката. Пристигнахме. Това е мигът на истината.